При Албена Симеонова ни доведе нейният интерес към Япония, към японският начин на живот, на мислене и нейната среща с японският феномен Рюхо Окава. Трябвало да се рода в Япония. Майка ми е професор, научен сътрудник, инженер-химик и някъде около 6-7 пъти е била по за 6-7 месеца в Япония на специализации. И 66-та година пак е била на поредната специализация там. Бременна с мен, не е знала в началото, втори-трети месец е отишла. Седяла е цялата бременност там. И е трябвало там да се рода, но много е скъпо било, много е трудно било и последните дни се връща, раждаме в България. Гледайки нейните албуми от Киото, от Нара, от Токио, тези картинки, приказни, ярки цветове, Япония винаги за мен е била една приказка, но никога не съм мислила да отида там. И когато се случи така, че спечелих стипендия на Японското министерство и то за 2 години, просто седяхме всички вкъщи, майка ми беше толкова щастлива, а съпруга ми викаше: какво ще правиш ти в Япония? Какъв английски език в Япония? Японците не знаят английски. Но понеже японците организират всичко, и общежитие, и храна ти дават, и пътни ти плащат, и стипендия ти дават, и казах си, не е за изпускане. И така заминах за Токио. Приказката за Япония обаче, която си бях измислила, гледайки албумите на майка ми, нямаше нищо общо с това, което видях в Токио. Преживях един страхотен шок, културен, ценови, жизнен, всякакъв. Токио, особено център, където живеех, е бетон, стъкло, няма дървета и храсти дори по улицата, няма зеленината, с която сме свикнали ние тук в София и в България. Японците не говорят английски или не искат да говорят, срамуват се, аз не говоря японски. Цените страхотни, настанихме в една малка стаичка, в която докосвах стените с двете си ръце. Беше толкова шокиращо в началото, но казах си, дошла съм тук, за да науча нещо. И не само в научен план, но и в жизни. За първи път Албена Симеонова научава за японският феномен Рюхо Окава от свои приятели. Те й предлагат работа в издателската къща на основаната от него асоциация Happy Science, където работи и избира в тази област да продължи своето професионално и духовно развитие. От 1986 година до днес асоциацията Happy Science на Рюхо Окава прераства в една от най-големите универсални духовни движения не само в Япония, но и в Америка, Канада, Азия, Европа и Африка. Това движение се стреми да обедини хората от всички религии, етноси и раси под един покрив с цел спасяване на човечеството от самоунищожение и изграждане на идеален свят, изпълнен с хармония, любов и щастие за хората. Целта му е да запази и предаде по достъпен и интересен начин духовното историческо наследство и да издигне на по-високо ниво съзнанието на човека. Кой е Рюхо Окава? Да, трудно ми е да отговоря на този въпрос, защото не съм срещала в живота си и въобще в нещата, които съм чела, такъв човек. Той е в толкова много области, развит в толкова много области работи и с такива способности, че просто не знам дори как да го обясна с няколко слова. Рюхо Окава, роден 56-та година, в едно много малко бедно рибарско градче в централна Япония, но това момче с такава амбиция, с такъв хъс учи, че успява да влезе в юридическия факултет на Токийския университет, който е най-добрият факултет и най-добрият университет в Япония. Специализира право, специализира политика, специализира философия. След това отива в Ню Йорк.
специализира в международни финанси и мениджмънт. Почва търговска компания да работи и в Токио, на Манхатън, Уолл Стрит и така нататък. Страхотна кариера прави в бизнеса си, защото наистина е много ерудиран човек. Но в един момент той казва, подсъзнанието ми се отвори. Почна да получавам информация от вселенски някакви измерения и тогава разбрах, че мисълта ми в живота не е бизнес търговията, а да просвещавам хората. Рюхо Окава е идеалист. Иска да реформира света, издигайки духовно човека с просветителските си лекции и посланията, които получава свише, и иска да реформира обществото на всяко ниво, и в политика, и в икономика, и в образование. И за това той действа на всички тези нива. Той наистина е идеалист, защото това, което прочетах в интернет, той се стреми да направи идеален начин на живот в света, без проблеми, етнически, религиозни. Как? Това възможно ли е да се случи? За българина, който комунизма толкова дълго време ни говореше за утопия, ние вече решихме, че утопия, утопичният свят, идеалният свят е някаква химера и дори почнах да мислиме, че е мръсна дума. Така реагира българина. Но този човек не смята така. Той смята, че е възможно, образовайки човека, показвайки му как да контролира ума си, как да търси баланс и хармония във всичко, как да търси не само позитивното в себе си, но и непрекъснато алтернативни решения, непрекъснато творчески решения да търси, човека да си измени възгледа, да успее да се контролира, да стане даваща, даряваща личност, даряваща любов. Това му е основното в неговите идеи. По този начин, изменяйки себе си, той ще измени света, ще измени обществото си. Той казва така: създайте си идеалния свят първо в ума. След това го създайте у дома, идеалния мир. Създайте го в работата си, оттам в обществото, оттам ще стане и в света. И даже ето е 602-та книга, сега в момента я превеждам, не мога да ви я покажа на български. Промени живота си, ще промениш и света. Болестта трябва да бъде разгледана обективно. Трябва да се запитате, защо това се случва, защо се разболях сега. В тази книга пише, че ракът се причинява от агресивни и от самонаказващи се мисли. Това обаче не означава непременно, че лошите ще се разболеят от рак, а добрите не. Добрите хора са склонни да се претоварват, изискват твърде много от себе си, не си взимат почивка, правят каквото им се каже и отиват твърде далеч. Затова категоризирането на хората в лоши и добри е наивно. Нещата са много по-сложни. В края на краищата се разболявате, когато се провалите в управлението на тялото и душата си. Значи японците са много практични хора. Много практични. Те винаги са търсили баланс. Никога не са искали или материалното, или само духовното. Да? Винаги са търсили баланса между двете. Това е идеалният вариант на живота. Ако е възможно. Да. И затова тук не става въпрос, хайде да зарежем материалното и да се хвърлиме в някаква езотерика, да развиваме само душата. Нека да намерим баланса, душа, тяло, този свят, онзи свят и така. Много интересно. При които живеем, но за мен това, което го прави уникален, е, че успява с желязна ръка да контролира цялата тази корпорация и да е навсякъде. В същото време всеки уикенд, без изключение, той дава лекции пред огромни аудитории. В Токио Дом, това е стадион с 70 000 души в Токио, Йокохама Арена 50 000 души. Нали. Пътува и в центровете си в чужбина, дава лекции просветителски за позитивното мислене, за контрола на ума, как да постигнеш просветление, ако те интересува повече пък будизма, например, нали, стъпките към просветлението. И 602 книги. Кога успя този човек за 20 години и империя да създаде, че 602 книги да напише и всяка седмица лекции да дава? Страхотно. Докосвайки се до този феномен, забелязвате ли някаква трансформация лична, вътрешна в собствения си живот? Да. Мога да кажа да.
Първо, моята трансформация започна и от Япония. Самата държава доста ме трансформира. Нямаше как. Япония и България са различни на 100%. Опитвам се да намеря нещо общо и не успявам. И като култура, и като начин на общуване, начин на работа, начин на живот. Всичко това ме промени. Но някакси стреса, който е в самата страна Япония, поради това, че ти непрекъснато трябва да си покажеш най-доброто от себе си, по 14-16 часа на ден работиш и събота е работен ден, нали? Имаш право на 3 дни почивка в годината. Много е тежко. Ако не беше Рюхо Окава, който да ми покаже друг начин на мислене, друг начин на живеене, да? Друг начин на възприемане, друг начин на общуване, да търся малко по-спокойното, по-възвишеното, по-хубавото. Той казва така: живота е като едно платно. Ти си художника, ти рисуваш върху това платно. Ако ползваш повече сивите боички, разбира се, че живота ще ти е повече сив и негативен. И направи си го така, ползвай повече ярки, топли цветове, красиви розови бои, или от теб зависи как ще си го конструираш, как ще го видиш. Значи този човек ме накара да търся алтернативни решения във всяко едно нещо и да не се предавам, от една страна. Винаги има решение. Винаги има решение, не се предавам. Той казва и 10 пъти да се провалиш, и 20 пъти да се провалиш. Използвай провала не само да си научиш урока от него, ами намери нещо, което да ти помогне като трамплин да отскочиш, за да стигнеш до успех следващия път. Например, между втория и третия университет, когато пак пътя ми към България беше затворен по финансови проблеми, нали? Съпруг безработен, дете в частно училище, после беше в частен университет в началото. И стреса, който е там, японските университети, които слагат, японската среда, която ти полага, всичко това доведе до едно заболяване. И имах двойна атака, жлъчка, бъбреци. Трябваше да ми се изреже жлъчката. Биха ми инжекции в Япония, долетях в България да правя операцията за здравни застраховки. Много е скъпо там да се правят такива неща. Тук някакси за усложнение имаше, бяха ме почти изпуснали. Нали? Но докато лежах 21 ден в болница, в Пирогов, между другото тази операция трябваше да е 3-дневна, безкръвна, а не беше, преосмислих нещата си и благодарение на този човек, аз си рекох: няма да се предам. Ще правя каквото е необходимо, за да оживея и от тук